Изцяло обновени са санитарните помещения на група Слънчице, филиал на детска градина Юрий Гагарин в село Розово. След усърната работа от казанлъжки екип, както и жители на селото Георги Петров, Стефан Доков, Петко Станев, които за пореден път се включват със своя безвъзмезден труд в полза на селото и обществото, е осъществен ремонта на така належащия ремонт, в детското заведение. Припомняме, че през април тази година бе организиран благотворителен базар по случай Великденските празници в подкрепа на каузата. Благодарение на всички родители, жители и приятели на село Розово, включили се в благотворителната инициатива и с помощта на кмета на община Казанлък Галина Стоянова, директора на детска градина Юрий Гагарин, Теодора Белчева, бяха осигурени така необходимите средства за финансиране на проекта. Това е и поредната добра инициатива за розовци, която е насочена към подобряване на качеството на живот на жителите на населеното място.